старо желязо. Орехи. Здравей. Здравейте! Здравейте хора! Добре дошли в първия ни клип. Официално си взехме ключовете от нотариуса за нашата старо-нова къща на село. И това е първият клип. Не очаквайте много от него. Приключението започва. В момента предаваме от стълбите, които леко се разпадат. Ние ги хванахме точно преди да се разпаднат. И това е първия ден, който сме тук официално, имаме ключовете и само, че средата на януари, леко е много студено, затова сме с палто, полари, всякакви бутуши. Така че този клип и общо взето този ден, какво ще правим? Ще разгледаме абсолютно всички стаи, ще разгледаме двора, където имаме проходимост, естествено, защото ако сте били на село, знаете какво е, аз не знаех какво е. Ще разгледам всички стаи, ще вземем мерки, общото ще видите и вие с нас, едни, които си нямат особено аз, хабер какво се прави. Първо почва чистенето и сложната работа. Да, човек, който е бил на село, може да ви каже как се случват нещата, аз не знам. Аз само YouTube село съм гледала, не знам какво е наживо. Така че, да, сега ще ви разведем, ще ви обясним и ние не знам какво ще ви обясним, но каквото стане. Не очаквайте много, това ни е първия клип, така че let's go! Ей! Извинете! Заповядайте. Благодаря ви, много така топло посрещане имам тук. Така. Топло, не се знае. И какво е това тук? Тук влизаме в първата стая. Част от ратната постройка на къщата и те хората си го приобщили и направили се. Това е най-новия модел телевизор, нали? Да, това е чисто нов Apple. Да. И тук е, като гледа, както виждаме, си гледаме. Може ли да светнеш лампата? Да виждам добре. Това е супер, като грейнеш. Добре. Както виждате, започва първата истинска стая в ратната част на... Това е като придворно помещение. Добре. И сега вече се в... Къде? Това е, може би, някаква спалня. Както виждаме, тук са живели главно старите хора. Добре. Добре, това тук въгъла? Какво е? Мира си тук, гледаме си женейки от котровата на... Добре. Ето най-новия модел печка имаме тук. На Волкин. Тя е хубава, не се бави. Тя работи между другото. Така. И тук има още едно легло. Не се бавате, няма да се справи, сигурно. Да. Вероятно е тук влизаме в... всекидневната. Всекидневната, дами и господа. Да. Тук, както виждате, всичко се е старичко, тепърва почва. Всичко оригинално. Имаме една бира там, болярка, не от нас. Тук има някаква маса. А тук, ако виждате и по-скоро не виждате, се намира мазето. Мазето е много специфична територия. Като, да, добре, че осветяваш, защото абсолютно нищо не се вижда. Не може да намерим ключа. Тук имаме някаква баня имаме. Ти можеш да влезеш? Мога. Оператора всичко може. Баня имало едно време. Общо е много странна триъгълна стая. Последствие си го ползвали за склад хората. Да. Но това от къщите, които има баня. Да. Което е очудващо. Ще видим все още какви не знаем. Имаме много... Ще го измислим. Да. Чуш, че се едно влизам в някакви къщи мръжествата и показване на... Чувствам се като Слави да Клашер, отива в къщите и ги разглежда. Да. Има някакви... Като вграден гардероб до лав, май се казва, не съм сигурна. Пак нещо това не знам да е ползвам. Това не знам какво е точно. Може би... Много кухня, много нещо. Това е последната стая от първия етаж, понеже имам чувство, че преминахме през... Да, не знам кой е животно. Ще откача. Така. И тук се вижда двора, който е атракцията.
И тук има едно легалце. И тавана тук е хубав. Да. Много са ги изяли, много ги възстановим. Това прича ли си? Ще ги възстановим, те са здрави, между тъска чисто. И? Това от първия етаж. Това беше от първия етаж. Кажи като снимаш. Няма ли? Няма ли? Да. Така след като разгледахме първия етаж, е време да преминем на втория етаж. И от стълбите, които преди малко не видяхте тук. Както виждате, те са в прекрасно състояние. Така. Беше ги възстановим. Няма начин. Това тук е като малка тераска. Сутрин за кафенцето. Да. И това е двора на там. Искам да видите гледката. Ето това е истинската причина да купим къщата. Не беше истинска. Много голям двор. Да. Надолу е, там надолу дървченца, които искаш. Да. Които трябва да си проправим път до тях. Има много малки постройки. Са селските постройки, бъдещите животини в това. Да. Така, сега това е вече официалният втори етаж на къщата, като тук е най-добре от цялата къща. Не знам, минали втория етаж е по-добре от първия. Тук имаме 3 стаи. Нека ви покажа тази, която сме си прибрали за сега всички боклуци, които сме си донесли с нас. Така, тук всичко е боядисано, тавана е добре, лампата дори е добре. Имаме типично старо легалце, две масички и от тук пак се вижда навън къщата. Къщата двора се вижда. Това е първата стая и вратите са много добре и са стабилни. Ще ги запазим, сигурно. Само дръжки. И втора подобна стая е ето тази. Като тази много ми харесва на мен тази стая. Като тя е... Една идея малко по-голяма. Една идея по-голяма бих казала и аз. Има масичка, нали, абсолютно всичко нормално. Гледката е по-хубава вече. И гледката се вижда по-добре от стълбите от терасата навън. Да. Нямаме нова дограма, за съжаление. Сега само с дограмата. И последната стая, която никаква идея няма какво точно ще бъде в момента, е пак в една много странна, по-скоро триъгълна форма. Защото има ъгъл тук. Да, като на долния етаж, където беше банята. Ето такъв тип ъгъл и насам... Може да е нещо като гардеробно. Може и гардеробно да бъде, не съм сигурна. Тук се качваме това. Да. Това общо взето е цялата къща. Сега това са всички стаи. И е време малко да вземем мерки на абсолютно всички стаи, понеже ние нямаме идея какво ще бъде и къде ще бъде. Да. За сега.
Батерии, камерата няма батерия. Драги. И това беше от втория етаж. Отиваме надолу. Чао! Да, здравейте! Днес сме на следващия ден. Вчера цял ден се занимавахме с това да измерим всички стаи. Общо бяха към 13-11 стаи, нещо такова. И още плануваме. Чуем се какво, що те първо ще почваме да изриваме цялата кочина в тази къща. И да. Почнахме на втория етаж, като измерихме всички стаи, една по една, с детайлни размери там на врати, прозорци, ако имаме нужда, съответно. Минахме после на долния етаж на самата къща и после самата пристройка до нея, която се намира. Там са колко стаи бяха? На 2, 3, 4, 5. Само на постройката с банята, да, и туалетната, която евентуално може да е в бъдеще. И мазето е това цялото нещо. Общо са 11 стаи, общо взето. Да. Продължаваме с... Почваме да разчистваме навсякъде и да ще ви държим в течение. Така. Здравейте хора! Сега ще ви покажа прогреса, който направихме, която е с една от най-зле стаите в къщата. Тя е най-крайна, затова почваме първо с нея на първия етаж. Така, единственото нещо, което не успяхме да изнесем е това огромно нещо, този гардероб, но целият е изпразнен вътре. Напълно празен е. Хяла бокуци. Сега ще ви покажем колко чанти има. Тук имаше 2 легла, ако си спомняте. Вече ги няма, има някаква пръста, пода се разпада. Животинките са развихрали. Остава само тези черги да се изнесат, но това нищо не. И тук отзаде имаше една закачалка. Тя е там изнесена, тя е проядена. Но като цяло съм много доволна от прогреса. И сега да ви покажа ето тук чантите, как сме ги разделили. Това са неща, които са за изхвърляне. Това са неща, които пазим. Това е закачалката, тук съм си окачила това. Тези 6 чанти, това са дрехи за даряване. Има още, вероятно. И за сега това разчистихме малко от този шкаф. Общо останаха чиниите. И това е за сега. И ще ви покажем отвън какво сме изнесли. Това ще го дарим за дарение, защото са запазени дрехи повечето. Много са здрави дрехите. Да, има даже имаше чисто нови ризи. И чурпогажи. Да. Но просто на нас не ни трябва. Те са огромни. Те могат да се поверим и двамата вътре. Това радио е много готино. Старинно. Не си пазим такива работи, да. Ето това е пералнята, която ти казвам. Това е пералня, не знам на каква марка беше. Това е пералня? Пералня, да. Това е точката. Антика. Радиоточка. И ето тук отвънка. Да. Това е едното разглобено легло. Тук има едно старо радио за реставриране. Това не става за употреба. И тук има... Това е счутено време. Много готино. Да. И тук има пружините на леглата, които голямата едва я изнесохме. Сега предстои ето тук да поразчистим такива лозя, защото са бая обрасли. И това харащи. Тук да мога да съм минал спокойно. Ние, понеже за да минем от онази страна, трябва да излезем през онази врата, от тази врата. Не може да отидем на там реално. Тук от 2 лози правят целият този проблем. Сега ще го правим и ще снимаме после резултат. То може и в действие, не? Да, тук може в действие. Не снимахме вътре, понеже беше много прашно и ние едва не се издушихме. Да. Първо ни предстоят рязаници, там едно цяло голямо дърво е паднало отзаде. Да, те не са да видят тук. Така. Действаме.
станат хора. Идвате с мен. Така. Тук има леко подобрение. Поразчистихме. Пак на слънчица идеално. За работа топличко. Сега. Това харесва, ще го прави него. Махнах всичките ове глупости, защото беше отвратително. И продължихме насам. Се опитах да се кача на по-криво, но нещо не става. Напредък. Тук вече няма. Ма да видиш небето. Ма да ходиш. И тук няма конаци. Ма да ето много по-добре. Това беше, хора, от днешния клип. Това бяха 2 дни с нас и сме разчистили много работа свършихме, но това ще за сега. Така че ако искате да проследявате нашето приключение за първите хора на 20, които си взеха къщата на село, моля да последвате, абонирайте за канала и оставете коментар. До следващото видео, където ни очакват още приключения. Да. Чао. Чао.